Като казвате контролиран отвън и се сещам за един много скорошен пример фундация Конрад Аденауер, която дава да се напише един сборник, след което обаче го спира. Да. Плаща на редакторите. Между другото за този скандал аз поканих мои колеги журналисти, които бяха участвали в написването, които просто не дойдоха. Защо? Автора направи едно... Кой беше автора между другото? Той беше Йоан Запрянов. Точно така, Йоан Запрянов, да, от Капитал. Химия. Ти предвид, че той работи в една изключително така, как да кажа, на практика американска медия, финансирана от Фундация Америка за България. И въпреки, И въпреки това въпреки... направи тези разкрития, в последствие обаче, явно, решиха просто да, да не се стига до разрастване на скандал, който аз не мога да го разбера. В крайна сметка, щом си изнесъл така информация в публичното пространство, ти трябва да стоиш за това нещо и да се опиташ действително да промениш начина на функциониране на системата. Конра Аденауер е фундация, която е приближена до Герб, между другото. Нещо, което е хубаво да споменем за хората, които не знаят. Не, тя не е приближена до Герб. Герб е приближен до тази да. фундация. Защо... Това е по-точно казано. Герп е до някаква степен създаден както от тази фундация, така и от другата Хан Зайдел, които пък на своя ред представляват американските остриета, облечени в така, американските острията, облечени в американски, .е. в германски паспортни форми. Защото не е тайна, че всъщност на места, където американците предпочитат да не играят директно, те пускат свои прокси сървъри, както са примерно тези така наречени германски фундации. Между другото, германските фундации, както всяка една чужда фундация, нямат право да се месят в българската политика. Те обаче това нещо явно не го знаят, защото самия министър председател е признавал многократно, че те са имали помощ от тази фундация и от другата Хан Зайдъл в началния период на създаването на партията си. Всяческа и логистична и каква ли още не. Което е абсолютно забранено от българския закон. Аз и заради това пуснах сигнал срещу ГЕРБ, в прокуратурата, за да може да се разследва. От прокуратурата отказаха да разследва този сигнал, макар че той беше на база на интервю на министър-председателя Бойко Борисов по BTV. Той сам си го казва. Само, че прокуратурата не го разследва. Три дена по-късно, обаче Дан започна да разследва възращане и искаше да, да забранят нашата организация. Между другото този процес е още не е приключил, макар че ние на първа инстанция спечелихме делото. Така че това са двойните стандарти в България. Естествено е, че когато имаш едно контролирано общество, в определени моменти дори и такива проамерикански журналисти, които работят в изключително зависими медии, защото Капитал е зависима медия, а когато в един момент дори и те си опитат да направят нещо подобно, се сблъскват с горчивата реалност, че в крайна сметка м този водещ принцип на американската външна политика, формулиран още в средата на миналия век, където а, uh, става въпрос в един разговор между американски uh, държавен секретар, т.е. Uh, външен министър, в един вид казано, и американски президент по повод на това, че американската държава подкрепя um, действията на един африкански диктатор. Мисля, че беше диктатора на Сомалия и коментара на външния министър, т.е. държавния секретар е как може да го подкрепяме ние. То, това е един син. Американският президент му отговаря, така е, но наш син. Mm -hmm. Така че това не се е променило, както се вижда в момента, техен син управлява държавата и за тях няма никакво значение от там на надолу по веригата какво. Между другото, Борис... Борисов се е признавал, така доста сърдечно, че по време на първата среща с Меркел, когато са го запознали, тя му е казала, ама вие сте полицай, чудесно, на нас за България точно полицай ни трябва речил. Да, да, не, не, вие помните това нещо между си го е казал съвсем чисто, сърдечно си го е признавал.